съкратим и даскала, и попа, и НАТО. Кълнехме се с любов за член голям, за член ни кани пустата. Свирят гвардейците, радостта е взаимна, че пак са дошли европейците, за да ни чуят химна. Свирят, свирят гвардейците, радостта е взаимна, че пак са дошли европейците, за да ни чуят химна. За да ни чуят химна. Анис! Миро! От тук насетне равнение за винаги! Ето го сега, Роман. Истината, независимо от кога е, може да е от времето на Тукидид още, тя е необходима. Истината създава историята. От истината ние можем да теглим чертата, да видим как се решават нещата. Не някакви свръхестествени сили, а земната истина, тя е определила поведението на всеки човек. Това нещо за морала, той е, как да кажа, той стана недостижим, но не със своята висота, а под нашето падение. Нищо не идва само, ние трябва да го поставим всяко нещо няма. Който ни е нужен за да вървим от академия за състояние, всичките ни участва в Баркали. Ние трябва да знаем кой е къде трябва да попадне и коя визичка, къде трябва да се и кой постигне да ни се счита, ако постигне. И докато ни подадем часовника и да го поправим, не може да вървим. Почне криза, всичко, що напишем, излиза. Не става така, да? Ами то така стана, да. Тя за това изпадна в един момент и сватилата криза също. Абе, само политиците не са в криза. Естествено, да. Значи, те като надлежат избори и стават в криза, така че нещата се да спустират, да. Честно, това е празна, който всички сме положили. Ден на шегата, дефицитната. Ден на лъжата, казвате. Ден на лъжата е ми, да. И така целокупно, ако го обобщим, може да го наречем ден на тъй наречената българска демокрация. Ти го каза.